активизъм. Благодаря много и последно изречение. Две неща, които до някъде парадоксални. Трябва да узъптиме страстите и мераците, т.е. трябва да ги контролираме, ако искаме да са свободни, и паралелно с това да освободим умовете, които все още са оковани. Да освободим умовете. Но същевременно с това да оковеме примитивните си страсти, защото в момента сме направили обратното. Оковали сме умовете и сме развихили страсти. това е хубаво казано, само че Хелене, мисля си, все пак то е елитарно. Което казахме току-що, да, е елитарно. Не, то е адресирано към частните умове, които трябва да се еманципират в аскетически режим. При едно добро либерално образование е напълно възможно да бъдат освободени умовете на моите поколения. Добре. Аз знам и как се прави технологично, но това е предмет на друг. Ето, оставаме с тази надежда. Да, това е краят в буквален смисъл на думата. Това беше всичко за днес. Вие гледахте Отпечатъци. Няма да се видим отново следващата неделя. Затова на финала няколко благодарности и на BTV и на Люба Ризова, като точно при 4 години ме покани да правя като външен продуцент, автор и водещ дискусионно предаване, на колегите от продукция, сега Медиа Про, и най-вече на режисьора Кирил Пъхлев, на партньорите ни от Лора Ашли, Сара Пачини и Текама, на редактора на Отпечатъци Йоана Гъндовска, на асистентката ми Маги. Благодаря от мое име и от името на Йоана Гъндовска на всички наши гости, оставили своите отпечатъци тук. Благодаря и на вас. И благодаря на вас от другата страна на телевизора, които заедно с нас четяхте между редовете. Бъдете здрави!